Телефон за 3 лева и таблет за 5 лева. Viva.com 5G Tab е първият таблет на компанията и комбинира голям 10,95 инчов дисплей с удобен кълъв и клавиатура, което го превръща в отличен инструмент за работа и обучение. Устройството разполага с 7510 мАч батерия, 256 ГБ памет за файлове, снимки и видео, както и eSIM с 5G свързаност. Таблетът е наличен на изключително атрактивната цена, започваща от само 5 лева на месец с план за мобилен интернет. Второто устройство е Viva.com 5G Pro 2. Бюджетен смартфон с впечатляваща 108 мегапиксела AI камера, която позволява заснемането на детайлни снимки и видео. Моделът разполага с 8 ГБ RAM и 256 ГБ памет, мощна 5000 мАч батерия с бързо зареждане и дори функция за превод на разговори на български в реално време. Viva.com 5G Pro 2 може да бъде закупен на цена от 3 лева на месец с абонаментен план. С тези два модела Viva.com прави устройствата с 5G свързаност още по-достъпни и дава възможност на повече потребители да се възползват от предимствата на високоскоростния интернет. Има ли по-добри предложения за тази цена?